Здравейте, приятели на класическото бръсне и висококачествената козметика. В това видео ще разгледаме основната разлика между бръсначът за бръсне и класическата самобръсначка. За целта сме подготвили бръснач с сменяеми нощчета на Бевиро и класическа самобръсначка на Мюле, един от най-популярните модели R89. И двата продукта може да намерите на сайта ни shave.bg. Основната разлика между двата инструмента за бръснене е, че при бръснача имаме открито острие. Това означава, че ние сами с ръката си трябва да определим ъгъла на бръснене. При класическата самобръсначка нощчето е поставено в главата, която ограничава ъгъла на бръснене, което ни дава по-голяма безопасност. И затова употребата на самобръсначката не изисква толкова много умения, както употребата на бръснача и съответно ни дава възможност за по-бързо бръснене. Единственото предимство на бръснача е при нередовно бръснене, когато брадата е по-дълга. Тогава бръснача ни позволява да изпълняваме по-дълги движения и по-рядко се налага да го почистваме. Докато при самобръсначката разстоянието между главата и нощчето е твърде малко и при по-дълга брада то много бързо се задръства, което изисква по-често почистване на главата. И така, за по-къса брада самобръсначката е инструмента, който ни позволява по-бързо бръснене, а докато при по-дългата брада това е бръсначът. Напиши в коментарите кой от двата инструмента предпочиташ и използваш редовно и защо. За повече полезни видеа абонирай се за канала ни. Ще се радваме на твоите мнения и предложения за други видеа в коментарите тук или в Facebook и Instagram. А сега ти пожелаваме приятен ден и приятно бръснене!